няколко думи и към действието на антипаразитния апарат ДТАП, за който основна заслуга има откритията на доктор Райт. Той е получавал доктор в хонорис кауза на Хайделбергския университет за неговите заслуги в областта на науката. Да, това е неговия оптичен микроскоп, с който той е работил. Това е неговата лаборатория в щатите от 30-те години. ДТАП работи с частотите на патогенните микроорганизми. Той неутрализира тяхното действие, като се пръсва тяхната клетъчна обвивка. Получава се така наречения деструктивен резонанс. И тъй като патогенната микрофлора не работи със същите частотни трептения, с които работи нашия организъм, АП няма негативен ефект. В базовите програми АП съществува като 13 и като 20 програми. Аз тук съм донесъл да ви покажа как пристига 20 програмния АП. Там са и заболявания, които са свързани и с така наречения стерилитет при жените, различни инфекции, породени от популацията на патогенна флора, тъй като имунитета не може да се справи, патогенната флора популира. А миналия път казах, че когато алкално-киселинното равновесие, организма се намира в така наречената зона на комфорта, патогенната флора не може да се развива в нашия организъм. Именно за това предприемаме всички съответни там мерки с хранене, с начин на живот, с алкално-киселинно равновесие, с иглотерапия и с съответните техники да се освободи организма, за да може енергията в нашия организъм да циркулира безпрепятствено и да не създава условия за развитие на патогенна флора. Но когато тя се третира, особено в случаи, когато имаме неукрепнал имунитет, дълго боледуване, имунитет с занижени способности и хора с преклонна възраст, а не сме застрашени, отивайки някъде да не лепнем салмонела и да се чудим какво да правим за 7-8 дни, а проблема може да си го решим за ден-два. Базовите програми в АП20, там е по-голяма палитра, по-голям диапазон. Например, след това ще кажем нещо за папиломния вирус. Сега има, и миналия път споменах, ваксини за папилома вирус, които са с 70% ефективност, само за 17% от щамовете, а последните изследвания показват, че водят до стерилитет, така че помислете си за бъдещото поколение какво би могло да му се случи. Свалиха рекламата вече, забранена. Супер. Да, супер. Супер.